Здравейте, добри хора! Днес бих искал да ви представя една бисквитена торта по лично мой вкус и предпочитания, съдържаща само 4 съставки, много вкусна и най-важното здравословна. Съдържа скир, бисквити без захар с високо съдържание на фибри, хранителна добавка с вкус на ванилия, която придава много сладост, и канела за завършък. Останете с мен до края на рецептата. Може да започваме. Скира. Много хубав, плътен и гъст скир. Предполагам всички го знаете. Го изсипвам в една купа. Голяма. Хубаво и трите кофички с скир. Така изсипахме кофичките с скир. Сега слагам от хранителната добавка с ванилия, която, както казах, е много хубава. Ще сложа 3 пълни лъжици. Ще придаде много сладост и страхотен вкус. След около 10 на минути бъркане, кремът изглежда така. Много плътен, много пухкав и доста вкусен. Между другото, дойде ми много хубава идея да потопя бисквитите в кафе, преди да ги наредя в тавичката. Ето, кафето е готово, бисквитите са приготвени. Започвам да ги топя за около 2-3 секунди, за да останат цели все пак. И ги нареждам внимателно в тавичката. Ето как наредих първия ред. И сега започвам да мажа от крема. Ето така изглежда предпоследния ред с бисквити. Мажа още веднъж крем. И мисля да завърша с още един ред бисквити и отгоре крем. Да видим. Вуаля! Тортичката е готова. Уха е страхотно. И сега да видим как е станало. Ето така изглежда. Направо е супер.